Давайте. Здравейте, зрители на нова телевизия. Нова! Як же моквай? Моля се. Продължавам, питай. Едно, две, три, екшън. Да. Здравейте, зрители на нова телевизия. Моля ви се така. Сега сме в предаването Хората ни сневяра и господин от Людмила и госпожа Стянка извикаха моето предаване за... Предаване? Да. За да сванат тяхното така... Мъжа ми ходи с жена му. Да, как се дай? Защо господин Людмилов ме извикахте мене? Жена ми се е без с друг. Добре, ти ма... Ами мъжа ми се е без неговата жена. Моля, как може такова нещо? Сега искате ли да ги видим? Къде са? А в момента моите... Сега ме казват по слушалката хората, че снимаме мене, че... такова, че са заедно в... Марди! Така. Сега да ги хванем. Сега отиваме... Чакай, сега трябва да е интересно. Дайте ми една запалка само. Снимай я. На зрители на нова телевизия, госпожите, разпадате им предаването. И отиваме сега да хванем госпожа Стела и господин Гъпчо в Марни. Ай, сега отиваме с мотора. Бром! Айде. Добре, айде. Качвайте се на мотора, тръгваме. Выджер. Господи, Божечко! Господи, той! Вижте го направите! Чакай! Предаването ме моля ви се! Зрители! Това не трябва да се... Просто хората са много смутени. Ти си виновен! Как може да ходиш с жената на твоя приятел? И ти ма! Бий го на! Това е нещо желание! Те другите си. Няма там за ваша хора! Аз те го праха! Вие оправя ножа! Има верица от мене! Какво прави? Обирай си парцалите! Обирай си парцалите от вкъщи сама! Обирай си парцалите, си взимай децата и изчезвай! Махни се! Ела тук!